Здравейте отново! Survival 2. Аз правя обратно. Да. Аз ям морков. Ти какво искаш да ти направя? Да. Меч, не знам, меч или брадва, Не, брат. Такова, кирка. Кирка. Да, направим кирка. Меч толкова виж се направи. Да, мечовете е лесна работа. Сега да разкараме няколко дървета. Браво, дай ми я. Фреш. Държа. Хора, във втори епизод няма неща. Да, бе. Щеш да е първи, ако можехме да снимаме повече. Да, бе, ама тая програма е такава, че само по 15 минути можеш. Или там... Повече, обаче тя се плаща. Да, пък не ми се плаща там 50 лева, колко беше. Уаа! Крипър! И втори. Тръгвай да копаеш. Ти копай, отиди да изкопаш точно 2 кобълстоун да си направиш. И тук в тези езерците до нас има кобълстоун. Да, бе, ама... И си направи меч. Да, бе, само секунда. Мечкаш се. Да, има кобълстон. Тъкмо. Абе, къде има кобълстон, бе? Има чакъл такова. Не бе, оттатъка на следващия. Там е тук. И де го видя? Че аз нещо ме ослепявам. Идвай тук, бе. Ела под водата. Не тук, бе. Ела на... Точно при дърветата. Така. Виж къде е тук. Пак не те виждам. Чакай. Ето. Намери го. Та. Та. Ей тук долу. До? Кое? Ей тук, бе. Аха. Каква съм търсачка. На зомби. Дедвам ли да помагам? Не се крие под водата. Зомби, той е при тебе. Какво? Зомби, той е при тебе. Във водата. Ох, че ще се отдавя. Ей. Взех XP. Окей. Ей, я. О, сега става ден. Супер. Еп. Джип. Паяк, къде? Паяк. Пази се, че те вземат много демидж. Убил го. Може ли да ми изкопаеш и за мен меч да имам? Да бе, сега даже ще ти направя. Дай ми дърво. Ето. Имаме вече стринг. Какво имаме? Стринг. Ето това. Аз съм готова. Де беше крафтинг тейбъл? Ето тук. Оли. Ама аз нямам храна. И аз съм те, спокойна. Ти сега отиди да търсиш храна, ще правя кос къщата. Аз да взема до водата да направя и за картофите и за морковите да ги разложа. Дай си морковите. Нямам, аз ги изядох. Ми щях да умра. Значи 2. Два ли? Да. Де да знам. Щях да умра, какво искаш? Сори, ама. Айран. Отде? Един ми го дропна. Ох, че проклети зомбита, най-че не умират, ти не умират. Мога да убия. Той ма подпали гадината му и умрях, да му се не види. Скирката, епшибак. Точно това. Тъпото зомби ма такова. Подпали ма. Написах баг, върнах, само не мога да намеря кирката. Ето я. Сега ще му ловя риба да си направим кос. Да, да го събърна. Направи си кос. Ние побил го. И където с проклетия скелет. Дето ма целеше. Скелет пали. Запален. С скелет. Пали са. Подпален. Отпали са обаче отряд. Тук нали е... Аз вече не мога бягам. И аз съм те. Добре, да не съм те, нали умрях.
Направи си често, стей всички неща, умри и готово. И после напиша пак, да. Еми да. Не, сетни си хома. Да. Сетни хом, че да можем после... А поне едната да го има сетнат. Другата да му мисля. Другата телепортва се до другата. Да. Да, много съм мисля. Да, другата до другата, добре. Имам 3 кол в мене, сега ще взема още. И аз си оставям нещата. И храна там ще търся нещо такова. Храна задължително. Знам, пропуснах много кол, но за сега храната е най-важна. Пшените. Ти нали имаш някакви пържоли, ба? Не изядох ги. Нищо. Поне да не... Поне да умреш отдавена. Да. Не, да се запалят на къща. Айде бе, едно прасе ли няма? Едно проклето тъпо прасе. Ще умра с Spider-Ride. Голям раз. Сега едно Spider-Ride. What the fuck? Някой тук е бил преди мене. Сега ще му гепям това торчовете. Готово. Сега ще гепя тук на някой торчовете. Аз един меч ще се поставя тук. Окей, ама аз тук ще гепя на някой торчовете. Тук няма орез. Да, нали? Тръгнала си да сечеш едно дърво, обаче не си го досяга. Еме. Очаквам тебе да го досечеш. Сега грейфам на някой къщата. Готово, грейфах я. Огрейфах. Да. Готово, мой човек, обран си. Нямаш какво да криеш вече. Готово. Изпразнен си. Нямаш повече какво да криеш, спокойно. Никой няма да ограби вече. Може после аз, ама тото е... Не се знае. Ще те запомня къде си, да знаеш. Че нямаш рез, колко умно. Едно проклето прасе няма да му се ни види. Добре, бе, ще си дам на моята да ловиш риба. Кокошка, кокошка. Ех, че проклети храсти, значи. Ох, да че се ни види. Къде си, Кока-кола ли търсиш? Убил го. Уби простата кокошка. Еми, Мила, да можеш толкова повече да си просте и без тебе. Я направи на нас рез. аз не знам как. С луд хое. Лопата ли беше той? Бе, хоето. Мутика. Чапичка. И тъде, че сега да намерим... тук няма да скоча. Първо ще направя ей така. Ще се засиля и ще скоча така. Прекрасно. Този проклетия чат. Какво? Сам да го намериш. Що не каза, толкова много минах? На нас не трябва за прозорци. За наденицата ли питате? Точно за наденицата питам. За дружанската, за горната наденица.
Да бе, да бе. Тая дето е сушим. На тераста дето е сушим. Да. Ей, тези хора, като почнат да ми пишат, значи. Кои? Всичките. Знаят, че в момента снимам клип. Аз съм предупредила всеки. Тъпи хора, бе, какво ти кажа? Тъпи хора. Колко сант искаш? Сини тея съм. Си ми тая сам да е сант. Те ли? Кака? Ай, сега да търсим храна, защото накрая наистина пак ще огрефам някоя къща. Макар, че до преди няколко дни аз постоянно тантонех на едни момчета, дето играх с тях, че не трябва да се грифа читарата. Пак сега аз грифам. Имаме още около 4 минути да снимаме и трябва да почваме 3. Ей, тъпата ти крава. И убих я. То оставаш и да ня убиш. Мри, крава. Don't kill pigs. Kill cow. Това го е казал Слама Кол. Не, между другото, той се казва Слама крава. Буквално преведено. Нещо такова трябва да се падне. Като в едно клипче дето наричаха Босайде Бозайде. Боза. Да бе, Бозайде. Всъщност на шоуто на Петър Бест каза, че любимата му храна е боза. Да, напитка е Бозай и почнаха да го наричат Бозайде. И аз след това писах коментар, о, Бозайде. То между другото, те са много яки, супер готини са. Намерих равин, ама няма нищо в него. Да, ама не. Намерила се равин, обаче няма нищо. Да, повечето пъти ти става. Ох, и става нож. Тели. Десно. Да. Нали го виждам? И аз започвам да се катера по-нагоре за повече храна. Имаш ли? А? Имаш ли? Дам. Още една минута и ще прекъсни. Да. Ами хора, ние така ще прекъсваме. Няма да Еми да, на епизоди, понеже по 15 минути мисля, че можехме само да снимам там. 14. Нещо такова, 14-15. Давай по-бързо. Мерсаж. Трябва да си чеш дърво. Чакай ли? Може ли да направим... не, няма да ни стигне. Исках да направя един чест, ама трябва ми още... Направих. Къде? Ето го така. Добави ли ма? Чай, да сега ще добавя. Не, аз мога. Чакай, мърдай да го преместя. Чакай. Абе, повечето ми неща... Мърдай да го Ами преместя. повечето ми неща бяха там изчакали.